Промяната не е страшна. Автор Азра Илмазова. Израснах в малко градче на име Опака, където животът беше изпълнен с предизвикателства. Всеки ден за мен беше като нова страница в книга. Пишех поезия, защото това беше начинът, по който изразявах чувствата си. Стиховете ми бяха огледало на душата и всичко, което преживявах. Всеки ден ходех на училище, носейки тежеста на подигравките и злобните думи на съучениците си. Те даже не ме отразяваха. Виждаха само недостатъците ми. С всяка дума, изречена от тях, раните вътре в мен ставаха все по-дълбоки. С времето осъзнах, че мога да променя не само външния си вид, но и начина, по който се чувствам. Започнах да уча усилено, да се развивам и усъвършенствам. Започнах да се грижа за себе си. В моя малък свят се доверявах само на себе си и на моето семейство. Те бяха моята сила и подкрепа. Промяната не беше лесна. Изискваше много упоритост и смелост. Всеки път, когато се поглеждах в огледалото, си напомнях, че съм много повече от мнението на другите. Сега, когато погледна назад, виждам, че тези, които ме подценяваха, всъщност ми помогнаха да стана по-силна. С всеки следващ ден. Сега съм по-уверена и готова за нови предизвикателства. Знам, че истинската красота идва отвътре, а не от външния ни вид. Промяната ми не беше само в огледалото, а дълбоко вътре в мен. Всяка подигравка и лоша дума вече са част от новото ми аз. Промяната не е страшна. Нека всеки ден си напомняме, че сме уникални със своите недостатъци. Не позволявайте на хората да определят как изглеждате. Приемете се и се гордейте с това, което сте. Прочела Десислава Вулева.